Здравейте, казвам се Таня Димитрова от град Бургас на 21 години. Някой не сърцето ще поиска ей това, което ти си го отнемал, без дори да си разбрал. Аз съм открита към промени. В този случай аз съм открит и отворен да ти кажа да. Oh my God, do I pray? От малка страшно много обичам да пея. Това е най-голямата ми страст и когато го правя, се чувствам наистина щастлива и освободена от всички негативни емоции. Когато бях по-малка, бях по-неуверена. Сега вече се чувствам готова и за пръв път стъпих на голямата сцена с явяването ми в X-Factor. Най-много обичам да пея рок, но мога да пея и най-различни други стилове. Страшно много се радвам, че ми се падна да изпея песента Sweet Child of Mine на Guns, любимата ми група. И смятам да вложа цялата енергия, която имам, да се забавлявам и да я направя страхотно. От самото начало на шоуто, Заки не харесва външният ми вид. И сега съм много развълнувана и ми е много любопитно какъв ще бъде новият ми имидж. Таня е моята енигма. Момичето, което всеки път, когато си отвори устата да запее, накара да си мисля и да знам, че двамата с нея ще променим музикалния бизнес в България. Таня Димитрова. Of mine. Ooh, oh, oh, oh,
go? I, where do we go? Oh, where do we go now? Where do we go? Много ви благодаря. Невероятна си и си толкова си секси, че аз се замислих дали не си махна под платата на моята рокля. Даре, ако обичате. Но реших, че не е удобно. Виж, а ти каза на кастингите, че си готова на промени. Харесваш и тази наистина невероятна промяна. Обожавам я. Е, това е страхотно, че се чувстваш комфортно. Таня успя да изненада всички на кастингите със своя рок глас, но дали ще продължи към финалите, зависи от вашите SMS-и на номер 17413. А сега да попитаме и журито как смята, че се представи Таня тази вечер. Нека почнем пак с Любо. Аз много ми харесва с него. Аз представяне чаках да ми се случи. Най-накрая рок-н-рол глас в тая държава, най-накрая някой в X-фактор, който да изглежда по този начин, по рок-н-рол начина. Таня, ти си ми любима. Благодаря. Мария, Заки, такъв участник в твой отбор, ти със сигурност можеш да промениш музикалния бизнес в България към добро. Поздравления за този изключителен вокален контрол, който имаш, Таня. Аз много съм щастлива да те видя така усмихната. До сега не съм те виждала толкова усмихнала се, нито по време на кастингите, нито в тренировъчните лагери. Радвам се, че ти вървиш този път много смело. И днес, освен че си много категорична, ако продължаваш така, със сигурност ще те доведе до финал това, което правиш. Си много усмихната. Харесваш ми усмихната. Прекрасна си. Поздравления. Благодаря ви. Заки, теб ще оставим за накрая. Знам, че много искаш да кажеш, но нека преди теб да чуем Таня. Таня, имаш един от най-разпознаваемите гласове сред участниците в този формат. Ако те чуем по радиото, моментално ще знаем, че си ти, което е изключително голямо предимство. Мисля, че тази вечер ти беше щастлива на тази сцена. Това ти пролича. На тебе ти хареса. Аз ти желая малко повече увереност. Обаче със сигурност ти желая и да продължиш. Истински го заслужаваш. Браво! Много благодаря. Заки, и сега вече можеш да ни кажеш колко си горд със своя избор. Таня, закова го. Закова го. Беше невероятно. Благодаря ти. Благодарим ви много. Благодарим ви. Желаем ти успех. Благодаря.